И здравейте хора, днес ще играем Happy Wheels. В момента зарежда. Много нещо бавно зарежда. На 99%, ако виждате надолу, ето, почна. И тук си избирате левел, аз например ще избера този. И пускаме. Тя е онлайн игра, не са тегли. Някой играл. Браво! Аз тази съм играл, трябва да бягам от една косачка. Много бавно нещо. Ето сега няма да дам газ, да видите какво ще стане. Виждате колко е яко. И те убива тук. Всичко са на кости и кръв. Има и други нива. Мале, и тук ви показва колко ви е FPS-та. На мен ми е едно FPS. Е много гадно. Ще видим това ниво какво ще стане, като умрем. Тя иначе е готина игра, ако не ми цепиш, ще да игра. Много лаки. Ще скипна клипа, докато стане. И върнахме се. Виждате, това е игра. Много бави. Готина е, но много ми бави за това. Тук малко. Ще го скипнем докато минем. И върнахме се, аз умрях. Сега ще правим лицеви опори. 1, 2, 3. Много е готината игра, ако не ми цепи, ще да е много яко. Пак го повтарям. И това беше от нас, това е ревю за Happy Wheels. Довиждане!